Трифон Колев, който беше обявил, че ще започне гладна стачка заради смъртта на съпругата си, починала от рак, се отказа да започне да гладува. Той съобщи на пресконференция, че основното му искане е било да се срещне с здравния министър и да изложи пред нея нарушенията, на които се е натъкнал, разследвайки в продължение на близо 2 години прилаганото лечение на жена му. Всички сме равни пред закона, а на практика в някои по-големи градове има линейни ускорители, които щадят околните здрави тъкани и са много по-прецизни, високотехнологични. Също така, целта ми е на тази жалба в Комисията по дискриминация, ако има възможност да се промени този апарат, за да няма други пострадали, както аз смятам, че ние имахме възможност в чужбина да направим лъчетерапевтичните процедури. Ако знаехме, че този апарат във Велико Търново е стар, нямаше да ги направим. Но ние не знаехме какво е състоянието на апарата, за съжаление. Разбрахме постфактум. Друго няма. Разполагам тук с един документ, в който от Националния център по радиобиология и радиационна защита, където има едно становище за този апарат, за който споменах, и само един цитат ще зачита. Покриването на изискванията за безопасност, което е от компетентността на органите по радиационна защита, не е достатъчно да гарантира, че уредбата отговаря на съвременните медицински стандарти за качествено лъчелечение. Апарата за телегаматерапия Луч-1 има конструктивни ограничения и е необходимо да бъде заменен с нова лъчетерапевтична уредба. Значи всеки може да се направи извода какво е състоянието на апарата и според специалистите.